Магарешкият принц. Много отдавна имало кралство, управлявано от смел крал. Кралицата му била великодушна и добра. Но кралската двойка купнаяла за дете, защото си нямали такова. Поданиците били отчаяни. След много молби, най-накрая кралството било дарено с принц. Но, уви, принцът бил магаре! Кралят отново изпаднал в отчаяние. Единственият наследник на кралството му бил магарешки принц. Плакал ли плакал, но нямал обяснение, защо кралицата е родила магаре. Изведнъж от небето се явила една фея. О, скъпи ми кралю, това е твоята карма. Когато си бил по-млад, докато си играел, си убил едно невинно магаре. Затова сега единственият ти син се е родил такъв. Толкова съжалявам. Накажи мен за греховете ми, но пощади момченцето ми. Проклятието се е стоварило върху теб, щом си извършил прегрешението. Не мога да го разваля, но мога да ти помогна. Всяка нощ магарето ще сваля кожата си и ще се превръща в истински принц. Но с настъпването на утрото отново ще приема образа си на магаре. Скъпа Фейо, хората в кралството ще ни се смеят. Не може ли синът ми да бъде човек през деня, а да се превръща в магаре за през нощта? Съжалявам, проклятието не може да се промени, но не се тревожи. Някой ден ще се развали и синът ти ще стане човек завинаги. Но никой не знае как и кога. Но внимавайте! Ако някой чуе от вас за проклятието, тогава синът ви ще си остане завинаги магаре. Само това мога да сторя. О, кралю, ти трябва само да имаш вяра. Скъпи, разбирам болката ти. Но той е мой син, нашият син. Аз го обичам такъв какъвто е и ще го отгледам да стане добър принц. Мъдрите слова на кралицата надделели и кралят решил да приеме принца магаре. Кръстили го Тео. Минали години и Тео пораснал красиво магаре с дълги и изправени уши. По цял ден припкал и подскачал, но през нощта стоял пред огледалото и ронел сълзи, съзерцавайки отражението си. Такава е съдбата ми. Да съм принц и въпреки това да съм за посмешище. Как ми се ще да кажа на някого за проклятието си? Но да си прокълнат като човек е дори по-лошо от това да си магаре. Всички ще бягат от мен. Това беше зашеметяващо. О, колко си талантлив! Ще научиш ли и мен да свиря на лютня? О, скъпи ми принце, извини ме, но няма човек, който да те научи да свириш на лютня. Защото копитата ти, т.е. пръстите ти, са прекалено големи. Принцът не можел да понася повече съдбата си и решил да вземе нещата в свои копита. Т.е. в свои ръце. Свирал ден и нощ, докато не усвоил инструмента до съвършенство. Всички в кралството го хвалели. Но и това не зарадвало угнетената му душа. Затова един ден решил да тръгне по света. Потънал в мисли, вървял дни наред. Накрая, когато спрял до една голяма желязна порта, разбрал, че е стигнал чак до другото кралство. Добри ми човече, аз съм принц от едно далечно кралство. Моля те, отвори ми портите. В кралството ти нямате ли огледала? Не си никакъв принц, а обикновено магаре. Добре, щом казваш. Трябва да взема нещата в свои копита. Тоест, ръце. Пазачът се трогнал от пленителната мелодия и веднага хукнал при краля.
Добре, ще се срещна с него. Сигурно си гладно. Благородно, магаре. Заповядай. Няма да седя на земята. Можеш да седнеш на масата с войниците. Аз не съм обикновено магаре, а кралско. Ще седна с краля. Стига! Не го ли чухте? Той е кралско магаре. Нека седне при мен. Може би ваше височество ще иска да седне до единствената ми дъщеря, самата принцеса. Ваше величество, не съм виждал по-красива от вашата дъщеря и за мен ще бъде чест да седна до нея. И така, магарешкият принц седнал до принцесата. Въпреки колебанието си в началото, принцесата била удивена колко чисто и изискано се държи магарето. Имало не само добри обноски, но било и интелигентно. Същите кралски приближения, които в началото му се присмивали, сега слушали мъдрите му съвети. Кралят бил впечатлен и поканил принца да остане. За мен ще бъде чест, ваше величество. Минало време и магарешкият принц се влюбил в принцесата. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Но това не му стигало. Дори не мога да й кажа какво чувствам. Не мога да се мъча повече. Има само един начин. Искаш да си ходиш? Но защо? Предложих ти всичко възможно. Скъпоценности, прислуга, пищни одежди. Но ти отказа всичко. Кажи ми, какво ще те накара да останеш? Вашата дъщеря. Кралят останал стъписан. Принцесата, как смеел. Но после се позамислил за кратко. Било му омръзнало дъщеря му да отхвърля всички кандидати. А той толкова държал на магарето. Може пък така да се научи. Щом се отекчи от магарето, няма къде да ходи и ще се омъжи за кандидат по мой избор. Добре, готов съм да ти дам дъщеря си за жена. Принцът не повярвал на ушите си, но било истина. Скоро украсили двореца и в скромна церемония омъжили принцесата за магарешкия принц. О, принцесо, моля те, не плачи. Сълзите ти късат сърцето ми. Ако почакаш още малко, ще видиш кой всъщност съм. И щом луната огряла магарето, кожата му се свлякла от тялото и отдолу се появил принц Тео. Принцът обяснил на своята съпруга всичко за проклятието. Принцесата толкова се зарадвала, като видяла принца, че изобщо забравила за магарето. О, Тео, ти си принцът от сънищата ми. Отхвърлих всички кандидати, защото непрекъснато теб виждах в сънищата си. Ако знаех само какво ми е подготвила съдбата. Времето минавало и кралят виждал колко щастлива е дъщеря му. Бил объркан и изплашен. Но една нощ, един от слугите му разказал какво е видял, докато минавал покрай стаята на принцесата. Кралят не му повярвал и решил сам да се увери. Бил изумен, когато видял колко красив е принцът. Напуснал стаята на дъщеря си, дълбоко умислен. Каква е тази светлина? Не се тревожи, велики кралю. Принц Тео ще се освободи от проклятието си. Ти само трябва да напръскаш магарешката му кожа с тази вода. Кожата ще изчезне в миг и повече няма да я види, а принцът
ще заживее в истинския си вид за винаги. Кралят направил каквото го помолили и си легнал. На другата сутрин. Не! Къде е магарешката ми кожа? Да кажем, че вече я няма. Не! Какво сте сторили? Сега всички ще разберат за проклятието ми. Ти спечели хората с твоята смелост и дарба. Сега вече си талантлив и красив принц. Хората може и да говорят за проклятието ти, но много скоро ще го забравят. Хората просто са такива. Ако се страхуваш какво другите мислят за теб, никога не ще съживееш щастливо. Дори когато беше магаре, беше безгрижен и самоуверен. Бъди това, което си. Само това е важно. Какво последвало? Организирали голямо тържество и двете кралства празнували съюза между принца и принцесата. Принц Тео се върнал в своето кралство и бил коронясан, станал прочут крал и управлявал кралството си години наред. И вече не му викали Магарешкия принц.